да мамят своите учители по най-различни начини. Anyway, those who go to school or have been to school, you know all about that. So many ways to cheat and pass the examination by crooked means. Тези от вас, които ходят на училище или са ходили на училище, много добре знаят това. Колко много начини има човек да мине изпитите си по нечестни начини. But if one should try this with the representative of Krishna's teachings, then he will utterly fail to advance in Krishna consciousness. Но ако човек опита това, да направи това с представителя на учението на Кришна, то тогава той напълно ще се провали в своите усилия. Because the knowledge manifests from within the heart, by the grace of Krishna as super soul, who resides within the heart. Защото знанието се проявява отвътре в сърцето, по милостта на Кришна, който живее в сърцето като свърх душа. So, if we cheat, if we do not strictly adhere to these principles given in this verse, then Krishna will not manifest that knowledge within us. И ако ние се опитваме, ако ние се опитваме да мамим и ако ние не следваме строго принципите, които дава Кришна в този стих, то тогава ние ще бъдем провалени. So this Guru Avagya is one of 10 offenses against the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra, which those being initiated into this chanting should always avoid. Тогава ние няма да получим знанието и тази Гуру Авагия, това е едно от 10 оскърбления, които човек може да допусне срещу святото име. И тези 10 оскърбления всеки един ученик трябва много внимателно да избягва. So another offense is, I'm speaking these offenses for the benefit of our initiates here. Another offense is asaluninda, to blaspheme the devotees who have dedicated themselves to the service of the Lord. Друго оскърбление, аз споменавам всички тези оскърбления за доброто на нашите ученици, които ще получат посвещение. Друго оскърбление, това е садонинда, да се злослови по адрес на преданодадените на Бога. Another offense is to think that names of demigods like Brahma, Shiva, Durga are equal to or independent of the holy name of Krishna. Друго оскърбление, това е да се мисли, че имената на полубоговете като Брама, Шива и Дурга са независими или равностойни на святото име на Бога. Another offense is Shruti Shastra Ninda, to blaspheme or doubt the testimony of the Vedic scriptures. Друго оскърбление, това е Shruti Shastra Ninda, т.е. да се съмняваме или да злословим в адрес на автентичността на ведическата литература. Another offense is to think that the glories of the holy name are imaginary. Друго оскърбление, това е да мислим, че величието на святото име е въображаемо. Another offense is to sin, commit sinful activities, break the regulative principles on the strength of chanting, thinking that all I have to do is chant Hare Krishna. That sin will be eradicated from the heart. Друго оскърбление, това е да извършваме грехове, греховни дейности, като се уповаваме на силата на святото име, като си мислим, че можем да правим каквото поискаме, но после, когато мантруваме Харе Кришна, този грях ще бъде отстранен. It is stated in the Shastra, in the Vishnu Purana, that by chanting Krishna's name once, one can destroy more sins than he can ever commit. В Вишна Пурана се казва, че когато човек повтори името на Кришна веднъж, той може да унищожи толкова грехове, колкото всъщност не е в състояние да извърши. But that means we should stop our sinful life. Но това означава, че ние трябва да сложим край на нашия греховен живот. The facility, this facility of becoming liberated from one's past karma by chanting the holy name, is to allow us to engage in Krishna's service.
Това улеснение, което ние имаме, да се освободим от своята минала карма, чрез вярното име на Бога, това ни помага да се отдадем на служението на Кришна. Кришна says in Bhagavad-gita that one can only become his servant if he has stopped all sinful life and is only engaged in his proper life. Кришна казва в Бхагавад-гита, че човек може да стане негов слуга, само когато е сложил край на своя греховен живот и е започнал своя истински живот. Proper life means life of Vaishnava, life of devotee, when the senses are simply surrendered to giving pleasure to Krishna's transcendental senses. Истински живот, това е животът на предано отдадените, животът на вайшнавите, когато човек просто дава своите сетива за служенето на трансценденталните сетива на Кришна, за удовлетворяването на тези трансцендентални сетива. So all of this can be attained just by chanting the Hare Krishna mantra. И всичко това можем да постигнем просто като повтаряме Hare Krishna mantra. This transcendental sound vibration establishes our eternal link in devotional service to Krishna. Тази трансцендентална звукова вибрация представлява нашата вечна връзка с Кришна. So we should not try to utilize the Hare Krishna mantra as some shall we say wash rag to clean up the mess that we're continually making with our lives by continually engaging in sinful activities. It is not meant for that. Ние не трябва да използваме Харе Кришна мантра като парцал, с който да почистваме замърсяванията, с които изпълваме своя живот благодарение на греховните си дейности. Another offense is to preach to the faithless, to try to convince a faithless person, an offensive person, to chant the Hare Krishna mantra. Друго оскърбление, това е да учим хората, които нямат вяра и които, които злословят, да се опитваме да ги учим и да ги поощряваме да повтарят Хари Кришна мантра. Another offense is to equate the chanting of Hari Krishna with ordinary pious activity, like giving in charity and performing sacrifices and yes, like this. Друго оскърбление, това е да изравняваме повтарянето на Харе Кришна мантра с обикновените благочестиви дейности, като даване на милостиня, извършване на жертвоприношения. Another offense is to be inattentive while chanting. Друго оскърбление, това е да не мантруваме внимателно. And finally, the most subtle offense of all is that in spite of chanting the Hare Krishna mantra and having heard so many instructions, one still remains materially attached, still thinking in terms of I and mine. И накрая най-трудно забележимото оскърбление, това е когато човек, въпреки че повтарял толкова много мантри и е чул толкова много знание, че той въпреки това запазва материалните си привързаности. So one who takes initiation from spiritual master, Namadiksha, who receives the Hare Krishna mantra, spiritual master, and then he must carefully avoid to commit these offenses in order to get the full benefit of this mantra yoga. И този, който приема посвещение Намадикша, този, който приема Хари Кришна мантра, духовни учител, трябва много, много внимателно да избягва тези 10 оскърбления, за да постигне успех в мантра йога. So, we'll stop here and така, ще спрем до тук и ще започнем.
Bhagavad-gita Das is found in the Krishna book in chapter 58. Името Bhagavad-gita Das откриваме в Кришна бук, 58 глава. Bhagavad-gita is the devotee son of Balmasura. Bhagavad-gita е синът на Балмасура, който бил предан от даден. Bhagavad-gita means bringer of auspiciousness. Bhagavad-gita означава този, който носи благочестие. И това име на Бог Вишну. This was a name that was awarded by Srila Prabhupada to one of his disciples in 1974. Bara means burden of the earth and para means lifter. Bara означава брем върху земята, а дара означава този, който повдига. It is another name of the great sage Maitreya Muni. Това е име на великия мъдрец Майтрея Муни. Adikadaya means great mercy. Adikadaya означава голяма милост.
Иша означава Върховният Бог, Андри означава лотосови крака, Артема означава служене. Пандурани, това е, за което Шрила Прабхупад е дал на една своя ученичка през 1972 година. Пандурани means Pandava queen. It's a name of Queen Kunti. Пандурани означава царица на пандавите. Това е име на царица Кунти. На лекция, че тези, които са предно дадени на Бог Кришна, те автоматично стават шушила, т.е. имат много добри качества. You recite this mantra. Drops to the palm of your hand.
Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu. Now you sip like this. And then you wash your hand. Om Om Apavitra Apavitra Pavitrova Pavitrova Sava Sava Vastam Vastam Gatopiva Gatopiva Ya Ya Smaret Smaret Pundarikaksham Pundarikaksham Sa Sa Paya Paya Vyantara Vyantara Suchi Suchi Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu. Om Om Apavitra Apavitra Pavitrova Pavitrova Sava Sava Vastam Vastam Gato Gato Iva Iva Ya Ya Smaret Smaret Pundarikaksham Pundarikaksham Sa Sa Paya Paya Vyantara Vyantara Suchi Suchi Shri Vishnu Shri Vishnu Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu. So then, everyone can chant Hare Krishna mantra, and the reciters can recite. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna,
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama.